Здравейте, приятели! Вие сте с Балкан Фолк. Днес в предаването предстои да видите премиерното излъчване на втората част на обзорния филм за 14-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Фестивалът се проведе от 15 до 25 юни в Китен и Царево. Основната задача на организаторите е да популяризират и да дават изява на творческите колективи от цялата страна, които пазят българския фолклор. И така, хайде на море, хайде на фестивал! Получихте първа награда в категория ансамбли автентичен фолклор. Радвате ли се? Изключително много. Много съм щастлива, че имах възможността като ръководител да получи нашият състав златната статуетка, Златният Орфей. Аз специално съм много щастлива, че имам такъв състав. Млади, стари, най-малките и предаваме опита на тях. Нали? Че имаме приемственост между възрастни и между млади. Много се радвам за това, като приноса е не само мой, а е приноса на целия ансамбъл. Ансамбъл е създаден преди 20 години от Олга Димитрова, която преотстъпи своето место на мен. Нашият фолклор е автентичен и е капански, етносът ни е капански, повечето е местен фолклора. По принцип музиката си е наша, голяма част от песните също са наши. От самото село? Да, от самото село, да. Кои са характерните хора за вас? По принцип ръченицата имат едно уйнаджийско, имат арапуйна, това са прескаченка, това са по-така специфичните танци на състава и на самата област. А тази игра с томна само при вас ли се прави така? Ами по принцип да. Значи в Доброжанския край играят с шиници или на някои места му казват тагар, а при нас единствено на стомна. Песните си ги пазим и като ги записваме на дискови и по този начин гледаме да съхраним тези песни за бъдещото поколение. За носията мога да кажа, че има носи, които са над 100-150 години, които наистина са оригинални, са се запазили до днескашното време. На времето са правени от такани платна, везани са, с такива вълнени конци. Защо капанска китка? Защото първо, че ние сме от район на капанци, а второто, което е, че е китка, защото ние правим песни, хора, ръченица, всичко това ни го събираме в един голям букет. Затова решихме да се казва капанска китка. А символа на капанци, това е камилчената китка, тази камилчена китка, която също много трудно се прави. Прави се с косми от опашките на конети и се нанизват синци. Един баща
приготвил кукерските къми на сина си, гледал кукерската игра и думал: «Скачай, сине, скачай, момчето ми!» Гада се роди, дето рало ходи и овца блее. Да се оплоди тая пуста черна земя, дето от коле зли сили се я газили. Създадена е групата от 6-7 години некъде. Общо взето на всички идеята, аз ги подкрепих малко и така направихме този клуб прекрасен, който радваме сега, бих казал, цяла България. Има ли традиция в Мирково по отношение на кукерските игри и от кога датирате? Традицията в Мирково я е имало винаги и ще я има. Беше малко замряло това нещо, но се радвам, че ние започнахме на сирни заговезни. Тогава е нашия празник, нашия ден. Цяла година живеем за този прекрасен ден. Как се подготвяте за него? Подготвяме се почти всеки ден от годината. Работа, работа и пак работа. Видяхте, че вчера бехме с едни костюми, днеска с други костюми. Удоволствието е страшно скъпо. Кожите стремим се да са само от пърчове и ярета и кози. Обичаят за ораване датира от дълбока древност, запазил се през вековете и до днес се изпълнява в Тракия, Средногорието, Мирково и Североизточна България. Какво представихте на сцената на Еврофолк Черно море? На Еврофолк тази вечер представихме Зоранаване по Мирковски, наш обичай от много години. Вчера в Царево беше Добродор, но имаме и други, които нямаше как просто да ги покажем всичките. Но до година надяваме се, че може да стане. Казахте, че това не е пълния състав. А когато сте всички, колко сте? Ами 50 човека сме, сега сме тук 30. И прави впечатление различните възрасти, за което ви поздравявам. Постигнали сте тази преемственост, за която всички говорим? Значи най-малкият участник вече е към 4 годинки, даже няма и 4 годинки, 3 годинки. Тук ли е сега? Не, няма го. Сега тя е най-малката, а най-възрастният е на 64. С какъв репертуар спечелихте тези отличия? Както винаги, стремим се да представим региона като цяло Родопите и конкретно региона, в който сме. Песните, които са характерни за региона, в вида, в който сме ги научили, като текст, като музика и като визия най-вече. И се радваме, че се е получило, затова казва, че самите награди. Стремим се да запалим повече млади хора,
да се запази българското, защото само така може да оценим като нация. Имаме много млади хора, които са захласни, слушат и почват да пеят нашите песни. Самодееца е със широко отворена душа. Самодееца е една педия над всички. Самодееца обича хората, самодееца няма зла умисъл. Здравей! Здрасти! Как се чувстваше на сцената? Добре. Усъвършенстваш свирането на гайда. Къде се обучаваш? Помага ми Веско Козарев в Пловдив. Започнах на 4 годишна възраст. Сега на колко си? На 10. Имал ли си много участия до сега? Да. Орехо е на средата на Родопите, под връх Персенк, на около 1000 метра над морска височина, с много добър климат, добра природа, хубави хора. И хубави песни. Хубави песни, да. Обичат да пеят, да се веселят, и да спазват традициите. Селото като къщи е голямо, вече постоянно живеещите хора понамаляха, защото нали намаля работата в селото, но лятото селото се пълни, лятото стават към 1000 човека, зимата са около 200 човека, 250, но туризмът е много добре развит. Нека всички да дойдат да видят на място това прекрасно място с красивите места, с красивите екопътеки и с добрите хора и с доброто гостоприемство. Ой, момиченце, червете на пил, кайно продаваш вино и ракия, кайно и продаваш мари, вино и ракия, не продаваш ли тёмка нас нашка. Няколко минути ни делят от връчването на тази награда. Каква е емоцията? Какво изпитвате в момента?
Емоцията е голяма. Искам да изкажа благодарност на всички тези дами, които стоят около мен. Предполагам, те също много са щастливи, защото днеска берат плодовете на своя труд. През май месец си дадохме обещание, че ще посетим този международен фестивал и с нови сили извоювахме поредното отличие. Представихме се с такала ли си моми на мале и фолклорна китка. Във вашия състав една от най-възрастните участнички в фестивала. Ще я помоля да се представи. Как се казваш? Казвам се Стойна Янева Узунова. На колко години си? На 83 години съм. Кажи сега какво те държи на сцената. Цялото ми сърце. Желанието от мъничка пея и продължавам. Какво ще кажеш на младите, които сега гледат? На младите казвам тъй. Да стигнат моята възраст и да пеят. Ако се зажениш мене да си вземеш, мене да си вземеш до нема мина. Карапилчето, карапилчето, който та гледа на немирисана. Карапилчето, карапилчето, който та гледа на немирисана. Благодаря първо за голямата награда. И аз и танцорите ми се чувстваме много добре, превъзходно. И изглеждахте така на сцената, превъзходно. Какво ви коства обаче? Надявам се, че така сме изглеждали на сцената. Ми коства ни труд. Фолклорен клуб Хоро е създаден преди 11 години. Около 40 човека наброява. Тая вечер бяхме само 16 на сцената. Танцуваме хора от всички етнографски области. Знаем малко над 80 хора. И целта ни е само автентични фолклорни хора да танцуваме. Без обработки, без танци, автентичен фолклор. Конкретно тук на тази сцена с кои хора се представихте? С три хора се представихме. Първото е Северняшко, Каранфилчето се казва. Второто хоро е Тракийско, Чанакчийско хоро. И третото от Шопската етнографска област, Бистришка Копаница. Имаме участие в Търново на празници. На конкурси също участваме. Сега лятото малка почивка ще има и от началото на септември пак започваме. И така. Настъпи моментът, в който ще стане известен и абсолютният победител на тази годишното 14-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2018.
Гран При, голямата награда Златен Орфей получават Културно-артистична асоциация Камен от Хърватия. Голямата награда връчва президентът на Европейската асоциация на фолклорните фестивали АВ, господин Калоян Николов. Аплодисменти! Гостите ни от Хърватия получават диплом за голямата награда, както и подаръци от България. Хвала вам свима. Благодарим за дарове. Благодаря на всички. Благодаря за наградите. Поздравявам всички от името на Хърватска. Пожелавам всички тази вечер да се чувствате така, както ние се чувстваме. Горди, че сме представили своя край и своята република Хърватска. Благодаря. Аплодисменти за победителите, дами и господа. Среща тук в Китен и Царево. Как се чувствате сега, след като получихте Гран При на фестивала? Чувстваме се много добре. Развълнувани сме, че сме тук. Страната е прекрасна, хората са прекрасни и сме много доволни. Основани сме 1930. Съставът ни е основан през 1932 година. Имаме 4 секции. Фолклорна, певческа, музикална, драматична и фолклорна танцова група. Кои райони на Хърватска представяте? Представяме Западна Славония, Билогор. Тази вечер представихме танци и от Бараня. Какво е характерно за хърватския фолклор? Характерни са овие инструменти. За нашата музика са характерни струнните инструменти. Самица, брач, тамбура, а от танците най-характерен е славонски дърмеж. Спецификата на танците е да се играят в затворен кръг, с подскоци и приклякане. Костюмите са реплики на оригиналните. За женската е характерно риза, за мъжката жилетка. Девойките имат кошуля, престилки с геометрични фигури, наречени прегач. Гердан около врата, покривало за глава, което са носили омъжените жени, а девойките не. Любопитна съм да науча повече за Сирач. Това не е голям град, а населено място с около 1800 жители. И налази се на рубу Беловарско-Билогарска. Намира се на границата на Беловарско-Билогорска област. Близо е до град Даровар. В кои други държави сте били? Немачка, Австрия, Полска. Участвали сме в Германия, Канада, Австрия, Полша, Словакия, Канада, Чешка, Македония, Италия, Чехия, Италия, Албания, Гърция. За първи път ли сте в България? Да, за първи път.
вечер, дами и господа, уважаема публика, гости и участници! В тази годишното 14-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2018. Фестивалът се провежда в Царево и Китен, България и е под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Равносметката. Тази година участие в Еврофолк Черно море имаха близо 50 вокални групи, танцови състави, оркестри, ансамбли и индивидуални участници от България, Грузия, Хърватия. Наши гости бяха и представители на Република Якутия и Русия. В рамките на 4 фестивални вечери, певци, танцори и музиканти от всички възрасти дадоха израз на любовта си към фолклора и превърнаха Еврофолк Черно море в едно от най-колоритните събития на музикални празници Еврофолк. Представям ви журиращата комисия, която имаше задачата да оцени изпълненията на участниците в 9 категории и 2 възрастови групи. Председател на журито – маестро Георги Янков, музикален специалист. Членове – господин Дамян Дамянов, хореограф. И госпожа Мариана Нуцова, етнолог и програмен директор на интернет-телевизията Еврофолк. Едно от лицата на тази годишната рекламна кампания на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море е тук сред нас. Тя се казва Петя Качакова от град Чепеларе, България. Днес имаме изненада за нея, ще я поднесе господин Калоян Диколов. Моля, Петя да излезе отпред. Ето и аплодисменти, чухте я с чудесни родопски песни. Чувствам се прекрасно. Благодаря на създателите на този форум, че ми дадоха правото да участвам и че ме направиха лице на форума. Нека всички млади хора се насочат към традицията си и да знаят откъде са тръгнали. Благодарим! Петя е позирала пред фотографа на Европейска асоциация на фолклорни фестивали Георги Нуцов заедно с Лорена Илиева от детско-юношески танцов ансамбъл Огнени ритми, град Свищов, България. Сега, уважаеми дами и господа, давам думата на господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, който ще закрие официално тази годишното издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2018. Добър вечер на всички. Много съм развълнуван, разбира се, след цялата тази еуфория от фолклор, от багери, от красота. И искам да кажа, че вече 14 години на Южното ни Черноморие се организира Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. И през всичките тези 14 години, може би над 5 или 600 колектива от много-много страни участваха на тези сцени. Тази година имахме удоволствието да видим повече от 50 колектива, между 900 и 1000 човека участници, в продължение на 10 дена на 4-те концертни площадки, които бяха в Царево на морска сцена и тук в комплекс Кремиковци. Това са хора, които пазят фолклора в сърцето си и помагат на нациите да пазят своята идентичност, своята общност, да пазят в сърцето си любовта към предците си и да пазят бъдещето на своите деца. Казвам пазят бъдещето, защото наистина народ без корени, народ без идентичност едва ли има бъдеще. И така, благодаря на община Царево, община Приморско, благодаря за подкрепата на общинските ръководства, благодаря за подкрепата на отдел култура в двете общини.
И разбира се, най-много благодаря на всички тези участници, които пазят фолклора и го предават, разбира се, на следващите поколения. И така, официално закривам 14-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Благодаря ви, да сте живи и здрави! Впечатленията ми са много добри и аз почти всяка година участвам. Виждам, че все по-добре става и се надявам и за бъдеще да работите и да нов фестивал продължава да съществува. Я хочу благодарить вообще организацию фестивала. Искам да благодаря на организаторите на фестивала за професионализма ви. Благодаря ви за удоволствието, че участвахме в този фестивал. Благодаря за всичко. Но мое впечатление всегда такое, что ЕАФ организация, которая... Моите впечатления са, че ЕАФ е организация, която успява да съхранява фолклора, който е застрашен по целия свят. И това не е просто съхраняване, това е разцвет на културата на всички страни. И я рад, что эта организация существует. Аз се радвам, че тази организация съществува и се развива. Препоръчвам на всички да участват на фестивалите на ЕАФ. Фестивал е одлично организиран, овога добро. Фестивалът е отлично организиран и проведен и за нас беше щастие да участваме в него. Красива страна, красиви хора. Ние сме много щастливи, че сме тук и се надяваме да дойдем отново. Е, приятели, убедена съм, че сте успели да усетите морската атмосфера по време на фестивал. Сега е време да чуем още 4 песни в нашето предаване. Те имат, знаете, по-особен статут, защото участват в класацията ни Песен на месеца. Бре, Петрунко, мори, мала е мо, бре, Петрунко, мала е мо, ме се йоди, ме мори, йоби, до, се йоди, ме йоби, до, ме ниде, йоро, мори, не найдо. Nige joro ne najdo me, vaše selo mori dor trio, vaše selo dor triora, prvo joro mori Petrunki, prvo joro Petrunki, no Petrunčica mori jorovo, Petrunčica jorovo. Još dol ide mori ludo mlad, još dol ide ludo mlado, ne se fana mori na sreda, ne se fana na sreda. Naj se fana na tanecu, na tanecu mori do Petrum, na tanecu do Petrumka, sperči kosi mori kitkaro, sperči kosi kitkaro, ni snoze si mori čeklika, snoze si čeklika. Thank you.
Diumano, diubero, diumano, diubero, kaži mi kak se sadi pipero, kaži mi kak se sadi pipero. Diumano, diubero, diumano, diubero, kaži mi kak se sadi pipero, kaži mi kak se sadi pipero. Da cvti, da vrže, da cvti, da vrže, da bereš, bereš, bereš ka sakaš, da bereš, bereš, bereš ka sakaš, da bereš, bereš, bereš ka sakaš, da bereš, bereš, bereš ka sakaš. Pomuni ga, pobucni ga, pomuni ga, pobucni ga, teta ka se sadi, sadi pipero, teta ka se sadi, sadi pipero. Pomuni ga, pobucni ga, pomuni ga, pobucni ga, teta ka se sadi, sadi pipero, teta ka se sadi, sadi pipero. Diumano, diubero. Знаете добре как може да гласувате за любимата си песен. Може да го направите на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Припомням ви, че кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Аз ще ви очаквам пред малкия екран и следващата седмица по същото време. Тогава ще видите обзорния филм за 10-тото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2018. Бъдете отново с нас!